В това упражнение ще разгледаме как се поставят чекмеджета в даден проект. Програмата е така в Draw, избирам менюто чекмеджета. Най-напред ще разгледаме базата данни с чекмеджета, където за един ред и чрез попълване на съответните параметри можем да направим каквото си искаме чекмеже. Какво имаме? Какви параметри включва това? Име, код и описание. Тези три колони ни помагат да разграничим всяко чекмеже, което искаме да създадем като вариант. Вариант номер. Предлагат се два варианта. Първи вариант, страниците на чекмежето покриват челото и гърба. Втори вариант, страниците на чекмежето са между челото и гърба. Тип на чекмежето имаме три варианта, които включват тип 1 кутия и дъно на чекмежето, тип 2 се включва само гърба и дъното на чекмежето, а тип 3 не включва само челото на чекмежето. Тези варианти обхващат всички възможности според избрания механизъм. Корпус. Това е дебелината на корпуса. Съответно, всички параметри могат да се погледнат на двете схеми. Дъно. Това е дебелината на дъното. Параметъра DDX. Параметъра DDX, това е разстоянието на страниците на чекмежето от корпуса, светлото. DDZ. DDZ, това ни е разстоянието, с което дъното стои на разстояние от корпуса на чекмежето. DSX. DSX е размерът, с който дъното влиза в страниците на чекмежето. DSB е размерът, с който дъното влиза в челото и в гърба на чекмежето. EBSX. Параметърът е на влизане на челото и гърбът на чекмежето в страниците на чекмежето. А SBX е на влизане на страниците на чекмежето, в челото и гърба на чекмежето. Тия две опции се използват при конструиране на специални чекмежета. Следващия параметър това е SZ. Параметърът SZ ни показва с колко страниците могат да бъдат намалени в долния край прямо челото и гърба, а размерът EBZ ни показва размерът, с който челото и гърбът могат да бъдат намалени от долния край. И параметъра BOXY, това е параметърът, с който въвеждаме, ако сме въвели дълбочина на чекмежето, с колко то може да бъде по-плитко. Всички тия параметри обуславят даденото чекмеже. В случая ние ще използваме сега готово чекмеже. И какви други опции имаме? Най-напред, за да изчертаем дадено чекмеже, си избираме широчина светъл отмор, можем да я напишем, можем да я вземем и от проекта. Дълбочина на чекмежето 500, височината ще остане 100. И тъй като в проекта имаме 4 чекмежета еднакви, можем да напишем 4, за да изпълним командата наведнъж. Аз за тип на чекмежето ще си избера този вариант и ще поставя нашите чекмежета. Първото. По този начин поставихме 4 чекмежета с избрана от нас конструкция.